Могилите обаче са най-често посещаваните паметници от туристите в долината и то през цялата година. Освен че са близо разположени една до друга, те показват и различни страни от майсторството на тракийските архитекти, художници за наечии през вековете. Храмът в могилата Оструша е интересен със своя саркофаг. Съоръжението под могилата е разкрито през 1993 година. Отново от екипа на Георги Китов и представлява гробнично-култов комплекс на площ 100 квадратни метра. Той е уникален и единствен в страната като план и е втори по големина след храма от Старосел. Състои се от 6 помещения, едно от които е саркофагоподобна камера. Пред комплекса е разкрито ритуално струпване на множество натрошени керамични съдове и архитектурни детайли. Самата касета, която се намира тук в таванската част, до сега не е намерено такова подобно на нея. Имаме 38 квадрата на брой, като в център имаме, разбира се, диска, символизиращ слънцето, върховенството пред раките, ромб, както и триъгълници с нали, рисунки, растителни, животински, както и следващите квадрати, които се предполага, че са били хора от семейството на самия владетел. Ти говори за тавана, но това помещение аз не виждам да е сглобявано по някакъв точно начин. Така, монолитно помещение, два гранитни блока, като долната част се предполага в началото да е била някъде около 60 тона. Чел съм, че тежи около 40 тона в момента. Покривната конструкция е около 14-15 тона. Гранитни блокове, донесени от 25 км южно от тук. Гробницата няколко пъти е била ограбвана. Имало е доказателства за 4 век от новата ера, поради монетите, които са били намерени тук. Монети с лика на Константин Велики бронзови, затова се слага датировката 4 век от новата ера. Като тук в горната част... 4 век, казваш, обаче 4 век е ограбена. Да, точно така. Самата гробница е построена 4 век, края на 5, началото на 4 век преди Христа. Като в началото си не е била предназначена, нали, за гробница. Гробница става след като владетелят е бил положен тук след смъртта му. Сред портретите най-добре са запазени изображения на жена, предадена реалистично. Тук е и образа на владетеля, а централният кръг е бил покрит с златен варак. При разкопките са открити останки от великолепен нагръдник към бронята, носен от владетеля и конска амуниция.